Абе, Ненчо, ние както сме ги подкарали днес подред, дай да дръпнем ушите и на пътната агенция. С най-голямо удоволствие. Само нейните уши отдавна не сме дърпали. Наши зрители съвсем сериозно ни сигнализираха за сериозен проблем на пътя, който отлежава ли отлежава още от миналата година. Вижте за какво говорим. Привет, аз съм Лади Василевска и, приятели, получихме сигнал за опасен пътен участък. Какъв е проблемът и защо ни потърсихте? Здравейте, намираме се на около 4 км в началото на подбалканската линия, точно в началото на община Елин Пелин. Проблема е пропаднал мост, колите заобикалят, влизат на срещото движение и създават конфликтни ситуации. Лично аз съм бил свидетел два пъти на катастрофи тук. Точно където се намираме, от тук излиза един Volkswagen. А отсреща явно колата, за да заобиколи тази дупка и пропаднал мост. Минава насреща и точно ето тук го удра този Volkswagen. А там един джип намалява, отзад не се пазва дистанция и отзад го удра. Както се вижда и в момента, колата влиза в насрещото движение, за да избяга от дупката, иначе може да пострада картера или нещо подобно. Три пъти съм подавал сигнал в АПИ. До сега никаква реакция, само ми приемат сигнала и до там. Кога за пръв път подадохте сигнал до АПИ? Два сигнала имам миналата година, тази година един път. Само ги приемат и това е. Отговор няма? Няма. И вие решихте да се обърнете към нас? Абсолютно, защото знам, че господари на ефира винаги реагират адекватно и... Просто не знам, ако не е телевизията, не знам какво бихме правили. Случай се касае за пропаднал мост, така ли? Пропаднал мост над канала, ето виждате го канала. Благодаря ви за този сигнал. Аз ви благодаря, че се отзовахте и... Дано да решим проблема. Разбира се, ние от господари на ефира няма да се откажем, докато не решим този проблем. Виждате, скъпи приятели, проблема наистина е сериозен. Естествено, ние от господари на ефира отиваме в агенция Пътна инфраструктура, за да ги попитаме кога ще бъде решен този проблем. Очаквайте продължението. Това е за сега от нас, за господари на ефира, Влади Василев. Уникална пътна агенция! Така е, ей така е. И така просторно. Господа от агенция Пътна инфраструктура, хайде поне този път да не чакаме да се случи трагедия, за да вземем мерки едва тогава. Да, иначе после знаем, че сте царе в оправданията и в прехвърлянето на отговорност.